Товарищи красноармейцы, краснофлотцы. Ahora sí, la historia tendrá que contar con los pobres de América. Сънувам, че съм в някаква къща. Оглеждам се. Струва ми се ужасно позната, без да знам откъде. В нея обаче има нещо променено. Има различни предмети и картини. Питам се къде съм. Не знам какво правя там и дали търся нещо. Пред мен има някакъв обикновен прозорец. Виждам нещо странно през него. Приближавам се и го отварям. Открива се грандиозна гледка. Някакво пристанище с много странна форма, а след него безкрайно море. Свечерява се. Пред очите ми съвсем близо до мен се разминават два огромни кораба. Това ме изпълва за възхищение. Поглеждам надолу. Къщата е в самото море. Виждам входа, стълбите, в него се издигат от водата. Забелязвам нещо странно. Къщата отвън ми е напълно непозната. Къде съм? Затварям прозореца, започвам да търся нещо. Не знам какво е. Разглеждам някакви книги. Напомнят ми за детството. Внезапно усещам смъртна умора. Падам на леглото ми. Усещам, че съм лежал на него безброй пъти. Заспивам безпаметно. Не помня какво съм сънувал съня си. Събуждам се от някакъв далечен и огромен шум. Ставам. Поглеждам през прозореца. През мътното стъкло виждам, че навън се задава буря. Забелязвам, че зад прозореца вече има балкон. Спомням си. Това е къщата, в която съм прекарал най-щастливите мигове от детството си. Отново започвам да търся нещо. Много бавно оглеждам всичко. Наистина има някои нови неща, които никога не съм виждал. Около мен са майка ми и баща ми. Те бавно и спокойно обикалят къщата, както в детството ми. Съня са фиксирани само като бледи и безмълвни сенки. Шумът от бурята се усилил. Вече съм малко изплашен. Връщам се в стаята, спирам и изтръпвам. Навън е тъмно. Морето се е надигнало. През прозореца забелязвам някакви чудовищни вълни. Виждам всичко много ясно и в детайли. Те сякаш се засилват от километри, издигат се над небето и се удрят в стъклото на прозореца с огромна сила. Изпитвам ужас. Защо не чупя стъклото, такива вълни могат да отнесат цял град? Питам се. Усещам, че съм в капан. Паниката бавно изпълва съзнанието ми. Прекусявам добре познатата ми къща и отивам на балкона от другата страна. Излизам. Пред мен е улицата от детството ми. На нея съм бил най-щастлив. Улицата, която винаги беше изпълнена с живот. Там тичах и ликувах. Там съседите се усмихваха. Там старците си разказваха история вечер. Винаги имаше нещо, което вдъхваше живот на тази улица, дори когато тя е безлюдна. Уличните фенери през нощта или единствения светещ прозорец. Грабваме отчаяние.
Всичко е абсолютно също до тротуара, къщите, дворовете. Сега обаче улицата е тъмна и напълно мъртва. По нея вали много силен дъжд. Не забелязвам обаче нито някакви вълни, нито присъствието на морето. Знам, че морето е от другата страна. Знам, че трябва да се върна там. Правя го. След миг съм пред прозореца. Шумът от бурята се усилил и изпълва целият свят. Какво става, питам се. Виждам котката ми от детството. Тя е на балкона сред вълните. Опитва се да влезе вътре с ужасени очи. Водовъртежите си игра с нея, тя драска по стъклото. Страх ме е да я отворя, за да не нахуя водата. Усещам колко съм жалък. Една вълна е грабва и тя изчезва за винаги. Без да знам защо решавам да отида в другата съседната стая. Питам се дали вълните се виждат в прозорецата. Това е нелеп въпрос, но си го задавам. След миг вече съм там, поглеждам. Вълните малко са се отдръпнали и вече не изпълват тераста. Страхът ми се усилва. Мисля. Чудя се дали да се кача на покрива, за да се спася. Дълбоко в себе си знам. Това е безсмислено, защото вълните са прекалено големи, а къщата е само няколко етажа. В мен обаче остава празната надежда за спасение на височината. През залетия от вода прозорец виждам нещо чудовищно. Изпитвам непреодолимо желание да отворя вратата на балкона и да погледна навън. Желанието се бори със смъртния страх. Ами ако вълните внезапно се върнат и ме вземат? Ако вземат къщата и целия свят? Накрая не издържам и отварям вратата. Въздухът сякаш гори. Подавам главата си и първото място, където поглеждаме вляво. Там към другата стая, където последно съм видял котката. Тя е изчезнала завинаги. Зад мен стои сянката на майка ми. Котката е умряла, защото ние отворихме вратата. Казвам обвинително. Да, така е. Сянката отговаря отекчено, със смъртно безразличие, някак небрежно. Гласът е същия. Вледенявам се от ужас. Сянката вече е изчезнала. Това не е моята майка. Тя не може да каже такова нещо. Не е възможно. А ако все пак е, то тогава всичко на света е безсмислено. Защото... Чувам шум, който слухът ми не може да обхване. Бавно вдигам глава напред. Първото, което виждам е, че вълните са се отдръпнали и се разбиват на около 100 метра от мен. Тези метри са мрак. Поглеждам по-напред. Пред мен се открива гледка, която никога няма да забравя. Дори и след като умра. Безкрайно тъмно небе, надвиснало над метри над морето, което се простира много отвъд погледа ми. В него няма луна, няма звезди, само мрак. Сякаш проглеждам през него. В далечината се издигат вълни високи с километри. Те идват към мен. Стътен непознат за слуха ми виждам как от небето нахлуват чудовищни ветрове. Те се врязват в морето и го разцепват на две. Изведнъж осъзнавам. Това е апокалипсисът, денят на страшния съд, потопа, края на света, ветрове, вълни и мрак. След тях не остава нищо. Тъмнината пред мен се надига. Без да успея дори да затворя вратата на балкона, побягвам панически. Не знам в каква посока. Усещам, че умирам. Прекосявам стаята.
Изминал съм едва 6-7 крачки. Вече съм в коридора. Внезапно зад мен нахлува ярка светлина. Тя осветява всичко. Недоумявам. Отново е ден. Спирам се и се обръщам. Прекосявам стаята и излизам на балкона. Не мога да повярвам. Възприятията ми отказват да го възприемат, въпреки че е пред очите ми. От апокалипсиса няма и помен. Пред мен е един много слънчев летен ден. Вместо вълни, докъдето ми стига погледа, се простира безкрайна зеленина. Това е някакъв парк. В него има хиляди алеи със странна форма. По тях се разхождат щастливи хора. Прегръщат се. На хоризонта виждам малко неподвижно синьо петно. Знам, че това е морето, което се е оттеглило. Слънчевите лъчи се отразяват в безкрайната зеленина и леко ме заслепяват. Страхът ми е изчезнал, но изпитвам щастие от това, което виждам. Толкова е странно, че разтривам очите си и се взирам. Съзнанието ми напълно отказва да повярва. Как е възможно? Защо? Къде е апокалипсисът? Гледам зяпнал с отворена уста, в пълно вцепенение. Там някъде се събуждам. След този сън живота ми е една безкрайна треска, но не защото ме измъчва някаква загадка. Анализирах съня веднага, щом се събудих. Знам всичко за него. Знам точно какво се крие зад всеки символ. Треската обаче идва от силата на чувствата. Никога няма да забравя апокалипсисът пред очите ми. Колко ясен беше той. Колко реално виждал дори дълбочината на пространствата. Какъв неописуем и свещен ужас ми донесе. Няма да забравя и чувствата на безумно изумление пред слънчевия ден. Изумление от нещо пред очите ти, което е толкова силно, че прелива в пълен отказ да повярваш. Отказ да повярвам във вярата в човешката природа. След този сън само надеждата има право да ме съди.